господин Спиров, уважаеми колега, който е част от общинската инициатива да бъдем за трети пореден път заедно в Добрич и да организираме най-малките, надеждата на България да бъдат заедно, да се опознават и днес наистина да продължим традицията за финалните игри на държавните индивидуални първенства на Република България шах в училище, с който турнир ние искаме наистина да засвидетелстваме усилията на нашето поколение за вашата устойчивост, за вашата смелост да побеждавате, да отстоявате знания, умения и наистина да се радваме на успехите, които постигате като наши деца. Днес е един прекрасен български празник – Гергьовден. И в този ден искам да се обърна към всички вас, денят на храбростта, денят на българската армия, и да ви пожелая, така както ни е завещала нашата християнска традиция, че на този ден всички георгиевци трябва да са усмихнати, щастливи, амбициозни, така и вие на този ден да бъдете смели в играта, жизнени, с духа си, който събирате и, така да се каже, с подкрепата на близки, на приятели, на треньори, на родители, да не се отказвате. Шахматната дъска е прекрасно поле, на което вашите изяви ще носят и успехи в живота ви. Искам да поздравя всички участници, да ви пожелая наистина много точна игра. Естествено, на победителите ще има и отличия, които община Добрич е подготвила, а на онези, които не успеят на призовите места, да вярват, че днешния ден, Свети Георги, неминуемо ще им донесе следващи победи. Желая ви от сърце много усмивки, да растете жизнени, здрави и смели. На добър час! А сега искам да ви представя и съдийския апарат. Главен съдия е господин Радислав Атанасов, завеждащ катедра шахмат при Национална спортна академия Васил Левски. Давам думата на господин Радислав Атанасов. Благодаря на уважаеми господин Тодор Спиров, уважаема госпожо кмет, уважаеми родители, драги гости. Искам да изкажа и благодарността на сектор шахмат към Национална спортна академия за това, че град Добрич след София и Пловдив е излъчил най-много лауреати, завърши Национална спортна академия, за което искам също така в тази връзка да подаря на госпожа кметицата един специален шах с една дъска, едни фигури, които след като съперниците изиграят партията, всеки изяжда фигурите на другия. Но може и да си играеш, те са в едни пластмасови опаковки, може и да не ги едете, ако искате, така да ги запазите. Няма никакъв проблем. Благодаря от сърце. Ще ги снимаме и ще ги сложим на страницата на интернет, както и на крайното финализиране също да ги има. Не трябва да бързаме да ги сящаме. Между прочим, те са произведени в съседната нам страна Сърбия, в столицата Белград, и това ми дава повод да подскажа едно решение. Тук вече засилват трансграничните връзките. Ръководството на държавата планира да построи магистрални пътища между Букурещ, Русе и Белград, и в това число и Видин. И е хубаво Добрич да бъде също, да стане присъединена част към този проект. Освен това, имате възможност да използвате програмата за интелигентен растеж, която набира скорост в момента, да се обзаведат няколко шахматни училища. Тук има доста кадри подготвени, в това число имаме и курсисти, завършили Международната академия, лицензирани треньори, има национален треньор в лицето на господин Великов. Има доста автори на шахматни пособия и литература, така че във вашите ръце е един